Ето зад хълмчето е, сега ще се види на Ватерло тая могилата, където са направили в чест на Наполеон. Ей, е там горе лъва, музея до него. Има туристи обаче. А тук на Ватерло колко илюзии са разбити. Спомням си, че миналата седмица или по-миналата пак минах от тук и пак го снимах и пак ми беше мисълта за Наполеон. Как е мечтал за световно господство. Но всъщност той не е единствения. Всеки един владетел, те обикновените хора си мечтаят, така му ли владетелите. Ама да си такъв физически господар на познатия свят тук е много примамливо. Сега стих един виц. Американците решили да нападат Русия и питали французите, абе, кога е най-удачното време да нападнем Русия? И французите казали, абе, зимата не е удачно време. Ние ги нападнахме зимата, обаче ни победих. Не ги нападайте зимата. Американците питат немците. Абе, кога според вас е най-удачното време да нападнем Русия? И немците казали, абе, не ги нападайте лятото, защото ние ги нападнахме лятото и ни разбих. Ей, тако. Американците питали китайците, нали, пак също, кога е най-удачното време. Китайците им казали, абе, е сега е баш най-удачното време, защото са тръгнали и строят магистрали из цяла Русия и баш са им трябват роби. Нападайте ги. Много интересно, между другото, по време на мандата на Тръмп не е започната нито една война. Това ма е единствения президент в историята на щатите, или поне в новото време, може би назад във времето също имало президенти на щатите, при които не е започвана война от щатите. И Тръмп май беше последния, където говореше, нали, за мир с Русия, дразнаше се на Китай, постоянно повтаряше, че трябва да сложат Китай на място. Икономически, нали, не е военно, защото на него му е пределно ясно, че се става пиклива армия, където имат, да, плашат Близки изток, там Южна Америка, Африка, насекъде раздават демокрация. В Европа също раздаваха демокрация, бомбандираха Белград, което е много гнусно. Самата Мадлин Олбрайт е родена в Белград и тя дава заповедта за бомбандировки на Белград. Което е много тъпо и гнусно, ама Пламена се казваше то камион на Стобърт. Аз скоро разбрах, че всички камиони на Стобърт са женски имена. Никога не съм ги заглеждал и веднъж на Ронг, там на паркинга, снимах един и викам, а,
Некоя мацка го е карала тоя камион и си е написала името отпред, защото го караше мъж камила. И някой в коментите беше казал, че на всички камиони, ай той е на Стобърт, само че не мога скием името. Албена. Албена. Тоя камион се казва Албена. Готино е. Така си кръщаш камионите с женски имена. Те повечето яхти и кораби с женски имена. По едно време, това е някакво суеверие такова, че нали като е с женско име и няма да му се случват неприятности. И така. Та Саше, вие има с тази мумия Джо Байден. То аз предполагам, че след няколко месеца ще го махнат. И та Камилата Вицто, тя ще поеме поста. Защото то е ясно, че той няма. Той си изкукуригал, изперкал. Той няма къла ти да управляваш. Това е една от суперсилите в света. Мога се каже, че е с най-мощното въоръжение. Армията има гола вода. Само олигофрени, падераси, чернилки и такива. Да, имат много части, които са отлично тренирани. Дълнощно тренират. Разни тюлени, там видри, делфини, нам си какво си, папагали, гълъви. Те тренират наистина много, но това е една малка част от въоръжените сили. Като цяло, само наркомани и такова, последните 20 години събират всичко живо в армията. На емигранти такива от Южна Америка, от Мексико. Нали, казват им, записвате се в армията и като се върнете от мисията, ако сте живи, ви даваме американски паспорт. И тия олигофрените ход и се записват да раздават демокрация. И много вероятно е. Има всички признаци сега, в сегашната ситуация, да започнат някаква много зверска война, която да се превърне в Трета световна. Те, между другото, американците палят първите две световни войни и се правят на ощипани. Нали? Ушки им след Пърл Харбър тогава се включват в Втората световна война. А примерно само българското правителство им обявява война на щатите още там 41-а година ли, кога я обявява нашето правителство войната на щатите, а те се включват там една-две години след това. Ушким, нали, заради Пърл Харбър. Такива са циркаджи. Ама е, целият свят им вярва, да, ти. Защото те промиват мозъците, Холивуд е в щатите. Всички филми и такова, оттам ги правят. И да, погледате американските филми, ще кажете, че щатите са най-големия закрилник на демокрацията, световния страж на мира, на човешките права, на свободата. А в щатите от 20 години няма свобода. И човешки права, па абсурд. Там ченгето си те застрелва, даже не го и съдат после ченгето. Докато тук е малко по-така. Нали, ченгетата бият, такова маневат оръжие и не стрелят. И те и тук ще почнат да стрелят, да? Много скоро време. И то ще започне да се стреля за глупости. Що си без маска, що не си се вакцинирал, що това, що онова и аре. Как му кажеш една дума на криво на ченгето, вади пиштола, бам в челото, та светка.
десетката и това е. И тъпото е, че тук няма никакво гражданско общество. За свобода на словото, такова, това са глупости. Е, сега тази седмица, между другото, на 24-ти, днес мисля, че е 22-ти или е, или е 23-ти, мисля, че е 22-ти, на 24-ти привикват Цанов. Са му повдигнали обвинение там за някакъв негов клип. И то не е гражданско дело, ами такова баш си наказателно. При Гешев, защото той за Гешев много приказва. И такова. Край, нема измъкване. В така реалност живееме гнусна. И тъпанарите, като почва да ги чета в Фейсбука, предел точно било гадно и не знам си какво. Е, сега тази сутрин точно, или вчера беше, не мога сета, или вчера, или тази сутрин, четох, значи, 89-та година, при падането на, на стария режим, българин е имал 11 пъти повече покупателна способност, от колкото към днешна дата има. Като почна да ми разправят, ма тогава нямаше банани. Бе. Какви банани, бе? Сега какво ги правите тия банани? Задниците ли си ги завират? Бати олигофрените, банани нема от тогава и тако. Никой не разсъждават правилно, значи 99% от населението е толкова зомбирано с такива дебили олигофрени, вярват на всичко, което им кажат по телевизията, гласуват за Винету. Абе, тъпанарска история. Това племе е направо... Преди ми беше много жал. Викаме, българина заслужава да живее достоен живот. Тако. Ма, какъв достоен живот, бе? Ти си олигофрен. Ти си заслужаваш да си роб и това е. Не, сега 4 април, като трябва да се ходи да се гласува, пак всички ще са си в тех, защото тогава па ще плъзне, нам си къв вирус ще е плъзнал и трябва да са заключени в Кенефа там, на тъмно тъпанарите, за да не вземат да се заразят нещо олигофрените. И тиквата ще продължи да си царува. Безнаказано, вместо да е в затвора, защото единственото място, което заслужава сикаджията, е там в затвора. Обаче не мога си обясня как вече 12-13 години или колко е във властта, даже повече той, мани ги мандатите като премиер. Направиха го генерал от обикновена мутра, изведнъж стана генерал. Ти знаеш ли как става генерал, бе? Кара се, има генерал-щабна академия. То в България няма генерал-щабна академия. Да е в Москва, в... или в някаква натовска такова. Не се става генерал така. Пазиш долния крадец мадридския, сакско-бургоцкия и извънш, оп, ставаш генерал. Бе. Как така ставаш генерал, бе? Ева ти. Един пожар не е загасил, пожарникар би от тиквата, знам си какво си. Ни един пожар не е загасил, обаче там намърдал се, влизал е задника на подходящите хора и аре, това нашето момче е за властта. И кмет на София ли беше? Не мога сетам, мисля, че беше и кмет на София, беше и на МВР главен секретар. Това ти как мога служиш мафиот, главен секретар на МВР? Това е, бати, тъпанарщината. И народа пляска там и му се кефат на тъпанарщините по телевизията. Той се държеше като мутра още от самото начало. Ама тогава някак си народа го приемаше, защото имаше някаква харизма така. Такива беха времената, нали? Мутренски такова и някак си беше по-симпатичен до сега, а сега изключително гнусно такова.
вещество даже, не същество, а вещество. Много нагло, изключително алчно. Такова пътища правило. Къде в България има път, бе? Е, сега вчера отвориха Витиня, след колко години я правиха Витиня и я отвориха вчера, нали, за да му се пляска, ама те па сега ще... Пак ще я затворят в най-скоро време, защото съм абсолютно сигурен, че този ремонт, къде го прииха толкова време, със сигурност ще даде фира в много скоро време. Ама народа пляска. Е, направи такова. Какви пътища, бе? Я ми покажете един път в България, който да е, да е като хората направен. Е. Той тука и тука е крив път. Я е подскача камиона. Ама това е правено преди 20 години сигурно там, или 30, или кой знае кога е правен този път. А и примерно тук, когато се правят ремонти, вечер, ну, примерно ще ремонтират 10 или 20 км. Вечерта го затварят, до сутринта е направен и колите върват. В България с години се правят някакви ремонти такива. Режат се ленти, крадат се пари, като за световно се крадат пари. И най-скъпите пътища имаме в България. По не знам си колко си милиона километра. Абе, първо не слагат качествени материали, каквито трябва да се слагат. На работниците не плащат заплати, като на тия тук, каквито им плащат по 3000 евро. България тия ремонтните е такова. Къде ремонтират пътища, бачкат там за по 1000 лева на месец. Им пукат ушите, те и толкова бачкат. Дето. Това е пълен тъшак в България. Ама... Не ми се говори по тия въпроси. Едно време е в V-Box. Има хиляди клипчета, в които не спирах да приказвам. Сега снимаме тук пътища. Такова. Смисъл, тия клипчета сега къде си ги правя, си ги правя за мене. Некой ден като изпъркам и се чуда какво съм приел на младини. Той е бати младините, 53 години, изобщо не съм млад вече, ама примерно, ако доживая там още 10-20 години, тогава ще съм изпъркал тотално и имам някакъв спомен, къде съм ходил, какво съм правил, как съм разсъждал и затова си ги правят тия клипчета, пич. Румънец е как се опита... Вау! Бе, бати, колко съм тежък, не мога спра. Ай, сигурно запалих спирачките. Трябваше да мина е там от другото платно и да се включа е там след табелките. Ще га спъста 5 минути. С какво приказвах? А, русенски ман. Я влезе до него. Ние след 1-2 км, 1 км и 800 метра трябва да излизаме, да, ама я да видя да изпреваря някой, че... Ей, давам газ до дупка, камиона не мога да набере. Толкова съм тежък.
то с Поршето как избяга. Его не си пия гинко биловата и заварих за какво спомня си, че говорех нещо. За пътища нещо, за тиквата, за политика, за не знам си какво. Ама няма никакъв смисъл. Това заспало стадо няма да се събуди, ама никога, никога, никога. Ще го тъпчат, ще го стрижат, ще го доят, ще го колят. И на него пак не му пука, ще си драме. Едно време в училище ни учиха. Между другото, това родолюбството изчезна преди 30 години, като дойде тази измислена демокрация. Тогава изчезна родолюбството. Ама ни учиха в училище, че българинът е родолюбив. Трудолюбив. Гостолюбив, което са пълни глупости, да е? Ама тогава малко или много имаше някакви такова, чай да свала. Това, че и без това през две непресечени линии минах тук в дясно, баш пред камерите. И така. Българинът си заслужава да го стрижат и въпреки това обяснява. Ало, колко добре живееме. Пълни олигофрени. Сега сигурно под 5% от населението има собствени жилища. Всичко под наем или там заложено в банката или не знам си какво. Едно време при дело Тошо 100% от населението, не 99%, 100% от населението имаше собствени жилища, собствени жилища, спестявания. Ма да, минималната заплата при дело Тошо беше 160 лева. Да, наистина беше 160 лева. Само че на месец тока на 300-ен апартамент, като светеха денонощно лампи, печки, какво от се сетиш, всичко работеше, сметката месечната беше 2 лева за ток. За вода някакви стотинки, и то на година плащаш, примерно, там 1 лев за вода. Нещо е такова, беше абсолютно фиктивно и символично. Сега 2 лева кубика водата и така. Тока безумно скъп, парното да не говорим. За парно сега се плаща, не знам, по една камерата пари. При дело Тошо в 300-ен апартамент, тогава нямаше топломери, нямаше нищо. Парното развъртяло до край и като ти стане горещо, отваряш прозорца, намаляваш парното. И, примерно, плащаш там между 5 и 10 лева на месец. Какви 10 лева? Глупости, нямаше 10 лева. Всичко беше безумно ефтино. Храната беше ефтина и истинска. Най-важното, че беше истинска. Са била Kaufland, Lidl, само бокуци продават. Ма бокуците, бокуци. Ма нищо истинско няма в тия магазини. Гледам чат-пат там на някакви магазини. Седмица на българските плодове и зеленчуци. В България не се произвеждат никакви плодове и никакви зеленчуци. Като почнат да ми говорят глупости, чай да свала пак камерата, че има тук такова. Продават разни баби на пазара и те затова искат да затворят пазарите и такова, за да не могат хората. Някоя баба там си засадила 10 колона, ще кажа, не колона, 10 стълба, не стълба, как се казва,
на домата, стеблото там, 10 корена домати си засадила и отида на пазара да изкара 2 лева. Да, това нейното е качествено, истинско, няма торове, няма такова. Обаче те ще изгонят и бабите от пазара. Утре, между другото, ще тръгне някакъв ковид и по доматите, ще вид. И по доматите, и по краставиците, и по чушките, и по какво се сетите. Ще има и ще минават и... А, ти гледаш домати у вас. Аре, глоба 5000 лева. И изтръгваме доматите. Конфискуваме ги, защото има мексикански щам на коронавирус по тех. И тако. Ай, минавай. А, светнах ти джост да минеш пред мен, ама ти не иска. Седи си там в десно тогава. Та така. България ще я затрият. И то това великите сили. Те винаги са били против България, да? И Англия, и Америка, и такова. Са, Русия в някакви моменти, исторически, всъщност единственият исторически момент, в който ни е помогнала Русия, е при срещу турците. Русия си е империя. Тя си има... Всяка една империя е алчна за заграбване на повече земи. И това е нормално. България също, ако беше империя, щеше да желая да заграбва още и още. Само че ние сме там некъде. Всеки има претенции към нас. На много стратегическо място сме, между другото, имаме готина природа, най-богатата земя на природни изкопаеми от към ценни метали. Турция, между другото, където е много по-бедна на злато и на такова, ело, миналата година изкопаха 42 тона злато. А в България се вадат много повече злато. В България сигурно се вади 10 пъти повече злато на година и освен злато има страшно ценни метали, които са в пъти, в десетки пъти по-скъпи от златото. Златото не е най-скъпия метал на земята. В България се вадат далеч по-ценни метали от златото. Само че ние сме дали някакви концесии. Никой не знае колко се изнася от България. А тия копаят с зверска техника. Направо разбиват там. Аз гледах едни хвостохранилища такива. Това трови земята. Там са киселини, отрови. Това ще разкаже играта на природа цяло. Само че никой не опука. Тия къде са подписали концесиите, са взели по няколко милиарда. Е такова, ма ние... Няколко сме някаква държава на място. Отиваш там, дънди, мънди, шут в газа, изчезвайте. Ама ще ли се оплачат на Европейската комисия, ама на арменския поп, па на не знам си какво. Абе, какво ме интересува, изчезвайте от България. Никакви концесии, никакви такова. Нали, хубаво, дай концесия, ама да има прозрачност. Какво се вади и над 50% да остава за България. Твърди над 50%. Те са, концесиите са на 5% или на някакви такива чекиджийски такива истории, смешни, къде разграбване пълно. И те, примерно, те могат да извадят и 50 тона злато на година от България. Казват, те ми извадихме 5 тона злато, те ви тук 2 лева за концесията, аре ходят да си играят. Мани, не ми се говори изобщо. Аре, че почнах да се нервирам тук и тако.
Ай, па вие ходете там и гласувайте пак за тиквата и за някой друг престъпник там, за Томбак Войвода, за... Те само кръци и мошеници в България и преди изборите почват да приказват и да обещават разни работи и нищо, ама маят. Аре.